We gaan naar Noordwest-Bulgarije, een van de armste regio's in de Europese Unie. Sinds het land bij de EU kwam en het makkelijker werd voor de Bulgaren om elders te gaan werken, heeft meer dan 1 miljoen Bulgaren de benen genomen. En dat levert lege dorpen op. Zo was Salash, vroeger een rijke en levendige plaats. Nu wonen er nog maar enkele tientallen mensen en die zijn allemaal boven de 60. Ута имаше 4 ма 11, па и она имаше 4 ма 15, па една там още до моста само имаше 3-4 човека от тука. Те тука, а сега има 3 ма човека. Секой търси препитание, нали? Секой търси по-леко и по... Селото постепенно си затихва, затихва и кой е жив, че види докъде ще стигне. Почти съм... Песимист. А кой е песимист? Уморен оптимист. Нали? Om de vermoeide optimisten in de verlaten dorpen op te fleuren, starten een paar vlotte types uit de stad een project waarbij jongeren een poosje bij ouderen in het dorp logeren. Ze doen klusjes en brengen wat gezelligheid. IT'er Emiel en poppenspeelster Sofia deden mee aan het project en woonden een paar weken bij Daniela in. Добре заварила и на мене. И я чакай сега да видим тук, нали, трябва да си взема се пак. По стара българска традиция. Айде, емо! Добре дошъл. Това беше едно невероятно прекрасно преживяване с тези млади хора. Сега отново при нас Софи и Емо. Те са прекрасни, млади деца, талантливи. И винаги ние живееме със спомените за тяхното пребиваване в Салаш. Възрастните хора най-много се нуждаят от внимание. За тях им беше просто много-много приятно. Тези млади хора ги освежиха, обновиха ги и само за това приказват. Айде, майсторе! Sofia en Emiel gaan geregeld even terug naar het dorp om hun oude nieuwe vrienden op te zoeken. Auw, wie is dat deze raam? Бухала ми. Еми, аз си го харесах него. Да работят с ръцете си, което, примерно, нашето поколение вече все повече и все повече започваме да не работим с ръцете си. И е много хубаво да се връщаме на село и да виждаме тези забравени неща, как някой дялка, как се цепят дърва. И да знаем, че реално нашия живот не е чак толкова сложен, колкото си мислим. Ze hebben dus fijn hout gehakt en ook allerlei andere klusjes gedaan om het dorp enigszins voor verval te behoeden. Тук какво беше обрасло? Насякъде тук имаше разни акации, работи. Нагоре беше там клоните от ореха, които отрязахме. Огромни кори, такива клони бяха. Ма сега наистина е доста запазило се. То заради зимата. Стига толкова! Мечки! Здравейте! Какво правиш? Как си, мечко? И аз съм добре, ама ви здрави ли сте? Здрави сме, здрави сме. А ти здрава ли си? И аз се борим. Айде, браво. Да, ти си много бърза направо, като те видяхме, че излезе... Одим. Като дойдеш тук и виждаш едни хора, които са готови да те приемат, готови са да те приемат в дома си, да те нагостят, да те изслушат, да ти споделят собствения си живот. Въобще хора, които са с желание искат да комуникират и да общуват и супер отворено приемат всички, което в града, според мен, вече не съществува. Това, че ние си мислим, че сме супер широко скроени и някакси старите поколения са адски консервативни и не възприемат чужди хора, а то е точно обратното. Имамо си све, овце и козе.